Айде една кукличка да ви покажа. Петичка, тройка дизел, автомат, перфектна гума, перфектни дискове накладки. Затворим само тия вратички тук да видите. S-Line на колата, навигации, четири по 4, швейцарка, ненормална, без точка ръжда, без забележки. Втората половината отгоре, знаете тук как е. Резервни гуми, капачки на Ауди още едни. Без удари, без следи от пребладисвани детайли. Колата е много кола. Много тупаница. Брутален външен вид. Ксенони, LED, S-Line казах, Quattro. Абсолютно нищо не е пребладисвано, дори предния капак е оставен. Има една-две точки от камъчета, което не е притеснително, защото сме ги коригирали и въобще не може да ги забележите. Много оригинална фаца, много хубава линия, не знам как да ви я покажа. Хубаво е да дойдете на живо, за да видите, че това е една от малкото истински апетици в БГ-то. Тавана е черен, салона е S-Line-ов. Копчета, прибиране, подгреви огледала, няма нищо, което да е покътнато и нещо, което нали, да ви направи лошо впечатление. Тази кола, тук салона излиза като розов, не, черен е. Аз го виждам на телефона някакво розово. Оригиналното воланче. Много добре. За тия 162 000 точно така трябва да е това воланче. Тук навигацийки, Audi мултимедия. Има невероятно вървене, волана се върти с лекота, изключително комфортна и хубава кола. Ключовете са само 3 броя, нали? Защото те някои коли с по 3 броя идват. Сервизните документи са в жабката. Има ги. Така. Ето ги лампичките тук са, нали? И когато запалиме колата, те гаснат. Смяна скорости от волана, автопилот, Bluetooth, мултифункционален волан. Тук има кое как да духа, 4-зонен климатроник. Красота. Хубава кола за ценители. Черен цвят, S-Line. Топ състояние. За повече информация на посочените телефони или на място в автокъщата.